Какво имал? Някой праща плащане и не може. И не можел. Ела по-наблизо. И сега какво правим? Къде отиваме? До фантазията. До фантазията. Да. Защо не кажеш, че ще ги дадем малко по-късно? Ние тук отидем до фантазията. По-утре да ги дадем. Дали аз при нея? Не, аз ще. Кажи, че утре ще ги дадем. Чак. Какво правиш ти? Кажи, как вика котенцето? Как вика? Как вика Петела? Как? Петела. Как? Как вика зайко байко свещенцата? Как вика кученцето? Как вика кученцето? Да, после може да ги даде. После. Тя кажи здрасти.